Здравейте, с това видео ще ви представя решението на мрежа.нет на проблема, който възникна след конвертиране на електронния магазин към евро с WooCommerce Analytics и по-точно проблема при сравняване на текущ период с отминал период, който отминал период е с поръчки в лева, а текущия период е с поръчки в евро. При това сравняване WooCommerce взима цената на поръчката в лева и я сравнява с цената на поръчката в евро, без да я конвертира. И оттам се получава едно почти двойно разминаване в стойностите. За да се разреши този проблем, ние създадохме плагин, който е в допълнение на нашия плагин за преход от лев към евро и разпространяваме безплатно. Този плагин ще конвертира всички поръчки, които са в лев, към евро, така че след това WooCommerce Analytics да взима стойностите за поръчките от миналите периоди в евро и съответно да ги сравнява с текущия период в евро, за да няма разминаване. Плагина се казва WooCommerce Analytics BGN to Euro Migrator и след като го инсталирате в неговите настройки, които се намират в инструменти, в подменю WC Analytics Euromigrator, имаме бутон стартиране на миграцията. След като натиснем този бутон, плагина обхожда всички поръчки, които са в валута лев и конвертира тяхните стойности, като ги разделя на фиксинга на БНБ 1.95583 и по този начин след това всички поръчки в магазина ще бъдат в евро. Ето сега изпълних този процес, като преди да конвертира поръчките от лев към евро, плагина създава архив, така че ако желаеме в следващ момент може да се върнем към предишното състояние на поръчките. Ето това са поръчките в нашия тестов магазин, които са преди конвертирането към евро. Тук се вижда, че имаме поръчки в лев и след това, след конвертирането, имаме няколко поръчки в евро. И сега, след като презаредя страницата, се вижда, че всички поръчки вече са конвертирани в евро. По този начин Analytics на WooCommerce ще направи коректно сравнение между миналия период поръчки в евро и сегашния период поръчки в лева. За да се опресни информацията в WooCommerce Analytics, е необходимо да отидем в меню Analytics, след това настройки и тук най-отдолу да изберем изтриване на предишната импортирана информация. И след това да махнем тази отметка Skip Previously Imported Customers and Orders и да натиснем бутона Start. След като процесът по импортиране приключи, вече статистиката в
WooCommerce Analytics ще бъде коректна, тъй като ще се сравняват поръчки в евро изцяло. Необходимо е да знаете, че това конвертиране на практика конвертира всички поръчки, които са в лева, стойностите им в евро, както и стойностите на продуктите към поръчките, т.е. order items. И това, ако смятате, че може да повлияе на друга функционалност на вашия електронен магазин, трябва да го имате предвид. Като хубавото е, че плагина позволява винаги да се върнете обратно към предишното състояние на магазина, тъй като той прави архив на записите в SQL таблиците на WordPress и WooCommerce, които модифицира, така че да можете след това да се върнете към предишното състояние на магазина безопасно. Това е от мен. Надявам се да съм ви бил полезен.